И здравейте хора, аз съм EviPlay.bg. Това е един информативен клип, това си изтрия така студиите. Това е мега giveaway, както тук пише, ама не съм написал мега. Това е един мега giveaway, който ще раздаваме 11 игри, всякакви и 3 гифт кода на Minecraft за почитателите на Minecraft. Реших така, защото имаха много тези игри на повторка и реших да ги направя на giveaway. Така, значи 5 стъпки, за да може да спечелите игрите, да се запишете отдолу в коментарите, да си напишете скайпа, да се абонирате, да лайкнете клипа и да си напишете Steam. Така. Значи, ще тегля томболата на 500 абоната. Не смятам, че са много, защото игрите също са много. И смятам, че много хора ще се абонират, за да може тези томбола. Много хора ще спечелят много неща и ще направя една томбола за дизайни, за аватарчета, всякакви такива, ама това ще е следващия епизод. Giveaway. Надявам се giveaway да ви е харесал. Това са стъпките за да се абонирате. Смисъл за да спечелите това. За да спечелите някои от игрите. Даже тук ще са 2D Thailand, защото така ще раздам 2D Thailand, нали, 2 кода за нея. Rosage ще си една, Peach ще си една, DayZ ще си една, Left 4 Dead 2 ще си една и така. И надявам се клипа да ви е харесал, хора. И всичките мои други клипове ще продължим поредицата на другите игри, на другата една на Far Cry, която съм почнал. Скайпа ми ще бъде пак в описанието, ако някой няма скайп да ме потърси и да ме намери, аз съм там. Винаги съм на линия почти. Почти винаги съм на линия. Нека забелязвате. Така само. Но почиващо, това не е проблем. Така, това ще е от клипа, защото да не става много дълъг, да не го качвам много време. Ще го направим 3 минути и да го качим кръгло, защото ме е мързал. И това е, хора, чао. Yeah!